Джуджанка, Роси Борджиева чакам с нетърпение, още повече, че има повод, предстои концерт голям, знаеш колко години живее в Италия, от години не е пяла пред българска публика, така че малко време имаш, какво ще ми кажеш? Малко време имам, аз ще поканя три много сладки куклички, Цвети, Йоана и Радина. Те ще изтанцуват един прекрасен модерен танц, нарича се Три сестри, а те са от танцов клуб Супер форма, така че гледайте сега за какво става дума. Тук ще ви удобно ли тая пейка? Айде, давайте бързо да ви видим. Много сте сладки, бе, бомбони. Джуджанка, знам, че ще каним още някой при нас. Да, ще поканим при нас Юлия Попова, която е хореограф и ръководител на Здравей, Юлия, добре дошла. Супер форма. Чакай само аз да ги попитам. За колко време направихте този танц? Я се обърнете, камерите са там, така. За колко време го направихте? Кой ще казва? Давайте. Един месец. Един месец. А иначе, много ли тренирате? Отдавна ли танцувате? Аз лично тренирам 6 години. 6 години ти? И аз тренирам 6 години. И ти? Аз 5. Ти 5. Боже, колко пъти през седмицата тренирате? Почти всеки ден. Почти всеки ден? Сега тренираме по 2 пъти, но когато отивахме на друго световно в Германия, по повече. Тренирахме всеки ден поне по 5 часа. Браво на вас! Сядайте сега, си почивайте, докато поговорим малко тук, да разберем какво се случва. Тук само искам да покажа колегите оператори да покажат масата с всички тези купи, медали, грамоти и така нататък. Тези деца ни носят много радост и много гордост. Юлия, кажи, и моля те сега, поводът днес да сте тук при нас е, че децата са спечелили, така да се каже, привилегията да участват на един световен форум в град Биела, Италия, от 24 до 26 май, само че, доколкото разбрах, до този момент родителите сами се справят с абсолютната поддръжка на тези деца, с всичко това, което се случва. Ами аз първо искам да благодаря на вас като предаване, че ни поканихте и ни дадохте това време медийно да видите красотата на България.
поколението, и искам да благодаря на родителите, които са постоянно с тях, постоянно финансово и по всякакъв начин ги подкрепят. Но също искам и да поканя и хора, и организации, които желаят да се включат в подкрепата на това бъдещо наше поколение, световно поколение говоря, защото това са призьори от световни и европейски шампионати, и на май месец те наистина пътуват за Италия, за Биела, на един световен форум по класически, по модерен, по джаз, танцово шоу. Пътувате, ако имате достатъчно средства. За какво ви дават средства? Ви трябват, ние изписваме постоянно банковите сметки, на които могат да помогнат. Тези средства са необходими на децата за сценични костюми, за път или за такса правоучастие. За да могат те да участват, към Международната танцова организация има такси, които трябва да бъдат платени. Някаква сума фиксирана има ли, която трябва да се събере като начало или? Ами като начало би трябвало да се събере поне 500 евро. Нали? Това не е голяма сума. Не е голяма сума, разбира се, за правоучастието на танцорите. За правоучастието, за самото пътуване, билети, костюми, или това са това са допълнителните разходи по децата, които близо минимум 1000 евро е необходимо, за да могат те да пътуват. Се надявам да можем да помогнем. Има толкова много фирми, които като видят тези цветлета, пъстри, пролетни, тук ще са готови да помогнат, и вярвам, че с наша помощ ще съберете тези средства, защото наистина не са много. Надяваме се. Ще ви чакам с поредната купа след това. И на страницата ни на Фейсбук ще могат да видят отново банковите сметки и да се свържат с нас. Сега мисля, че трябва да видим сега реклама, веднага след това специална среща на кафе. Успех ви желая, дечица! Благодарим на всички. Успех на